Пуснаха под парична гаранция заради самопризнания. Единият от шестимата задържани по аферата за шпионаж за Русия, главният прокурор в интервю за По света и у нас, Държавният департамент на Съединените щати с реакция. Германия обяви, че сме страна с висок риск от COVID. Не се допуска влизане на българи без PCR тест. А във Варна спешно се нуждаят от дарители на кръв. Православната църква почита свети Теодор Тирон. Празникът е познат като Тодоров ден. Това са обедните новини на БНТ в събота. Добър ден! Единият от шестимата задържани за шпионската афера е пуснат на свобода под парична гаранция, научи По света и у нас. Според наши източници, след като му е повдигнато обвинение, той е дал показания и е направил самопризнания за дейността на групата. В четвъртък вечерта при акция на ДАНС и МВР бяха задържани шестима обвиняеми за участие в група за шпионство в полза на чужда държава. Групата е събирала класифицирана информация, която представлява държавна тайна. А в специално интервю за БНТ главният прокурор Иван Гешев коментира, че задържаните са продавали интересите на България за жълти стотинки и сравни аферата с петорката от Кеймбридж. Става въпрос за дело, което е свързано с, да кажем, чувствителна информация, касаща не само българската национална сигурност, а и сигурността на НАТО, на Европейски съюз, на нашите евроатлантически партньори от САЩ. Така че това е обект на оценка по това досъдебно производство. Ще бъде оценено и за в бъдеще. Това, което мога да кажа, че първоначални данни, как да кажа, групата е била под контрол доста време, така че са направени всякакви мерки, които могат да се вземат така за ограничаване на проблемите, които може да се създаде за националната сигурност. А защо избрахте този начин на представяне с включително конкретни доказателства, които сте събрали? Чакате някаква атака за това, че е поредния балон, който се опитвате да направите или... Само с една единствена цел. Да информираме максимално пълно българските граждани и то в обема, който законът разрешава, без да се нарушава презумпцията за невиновност и без да се застрашава разследването. Българските граждани имат право да знаят. Имат право да знаят максималния позволен от закона обем от информация, за да си изградат една или друга гледна точка. Т.е. да бъдат обективно информирани. Но честно казано, трябваше да се види колко е грозно всичко това, което правят тези хора. Вашингтон с реакция по разследването за шпионажа в полза на Русия. България е приятелска страна, съюзник в НАТО и партньор. Внимателно следим разследването по обвиненията в шпионаж в полза на Русия. Съединените щати подкрепят силно суверенитета на България и застават на страната на българите срещу тези зловредни действия на нейната територия. Това се казва в публикувано в Twitter изявление на говорителя на Американския държавен департамент Нед Прайс. Отново много висок брой новозаразени с COVID-19. 4162 са новите случаи у нас, само за последното денонощие. 22,5 на 100 са положителните проби от направени 18449 теста. Хоспитализирани са 8332, а в интензивни отделения са 689 пациенти. 115 души са починали, излекуваните са 1555. Най-много са новите случаи в столицата, следват Бургас и Варна. COVID-леглата в болница Света Анна в София са изчерпани. Там са разкрити 265 места за лечение на инфекцията, а 267 са заети, заяви за БНТ директорът Славчо Близнаков. Заети са и всички реанимационни легла. Пациентите са пренасочвани към други болници. Само 15 са свободните COVID-легла в Александровска болница. А във Варна има спешна нужда от дарители на кръв. Броят на доброволците е намалял драстично заради пандемията. В момента районният център по трансфузионна хематология изпитва остра нужда и от дарители на кръвна плазма. Още по темата ще научим сега от Силвия Русенова. Добър ден!
Здравейте, ние се намираме пред Центъра по трансфузионна хематология във Варна, който работи 24 часа и към този момент тук се приемат кръводарители. Всъщност една от причините да има недостиг на кръв в този момент е, че много хора се притесняват да даряват заради риск от заразяване. Друга причина е, че ограничителните мерки не позволяват да се правят изнесени кампании. Минали години кръвният център разчиташе много на това. Всъщност кръвният център тук във Варна помага не само на областните, четирите областни града, които са и отредени. Това са Добрич, Търговище, Шумен и Силистра, но също така наведнъж помага и на болниците в Русе, Разград и Бургас. Според Световната здравна организация, за да работят болниците нормално, кръводарителите трябва да бъдат 50 на всеки 1000 души, а те са много по-малко. Хубавото е, че все повече преболедували хора даряват кръвна плазма и то не веднъж, само че и към този момент се увеличават исканията за кръвна плазма. Какви са още причините за недостига на кръв, разказва Деян Михайлов в следващия репортаж. В кръвния център във Варна са малко доброволните дарители. Сега хората дават кръв предимно за близък, на когото предстои операция. Данните са категорични. Миналата година броят на кръводарителите във Варна е намалял с 2000 в сравнение с предходната 2019. Има хронично болни пациенти, които ежемесечно се нуждаят от преливане и поради нямаме също така организирани екипи извън центъра. Най-често отправените искания към нас са за нула положителна и положителна и с тези кръвни групи имаме най-малко резерви. Дарителите на кръв често се страхуват, че ще се заразят с коронавирус и затова не посещават центъра. Оттам заявиха, че спазват всички необходими мерки за безопасност и хигиена. Видях, че няма нищо страшно. Даже по-добре хората да го правят доброволно. Заради ръста на заразените с COVID-19 в града и региона, кръвният център изпитва нужда и от плазма с антитела от преболедували инфекцията. Тя е животоспасяваща за болни в тежко състояние. Ние помагаме на градовете, които са определени от нашия регион, но освен това, когато колегите от Русе, от Разград, от Бургас се обърнат към нас за помощ, също осигуряваме и за пациенти в тези градове. Ние сме отшумени, в момента там положението е страшно. Така че просто трябва да се спазват мерките. За да се извлече кръвна плазма е необходимо да са минали 40 дни след като дарителят е преболедувал коронавируса. Тези, които имат антитела след вакциниране, не могат да даряват кръвна плазма. В Русе се организира мълчалив протест срещу поредния локдаун. Собственици на хотели и ресторанти се събраха пред катедралния храм Света Троица. Представителите на бранша заявиха, че близо 20% от заведенията в града няма никога повече да отворят врати, защото ще фалират. В събитието се включиха и собственици на фитнес-зали. Представителите на браншовете се заканиха да протестират отново в понеделник. А председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен заплаши да блокира износа на ваксини на AstraZeneca извън Европейския съюз заради намалените доставки. В интервю за медийната група Funke фон дер Лайен подчертава, че през първите 3 месеца на годината компанията е доставила само 30% от съгласуваните количества. От днес във Франция и Полша влизат в сила частична изолация, след като броя на COVID-инфекциите са се увеличили през последните седмици. Новите ограничения във Франция засягат около 21 милиона души в 16 департамента, включително столицата Париж. Часове преди мерките да влязат в действие, влаковете от столицата към други части на страната, където те не се прилагат, се препълниха. Задръствания се получиха и на някои от изходите на Париж. Все пак новите ограничения няма да са толкова строги, както преди. Хората ще имат право да излизат без ограничение във времето, но в рамките на до 10 км от дома и с атестация. Остават отворени училищата, магазините за стоки от първа необходимост, както и някои услуги, като фризьорските салони. Вечерният час за цялата територия на страната е изместен от 19 часа. Социалната изолация ще действа най-малко 4 седмици. Научихме някои уроци. Факт е, че хората се заразяват по-малко навън и повече вътре. Затова и сега има по-голяма свобода на движение. Това е много важно и много положително. Физическата активност на открито допринася за нашето психическо и физическо здраве.
Полша също е блокирана от днес за 3 седмици. Няма да работят обектите, свързани с култура, отдих и спорт. В търговските центрове ще работят само магазините за хранителни стоки и аптеките, а заведенията ще правят единствено доставки. Няма забрани за придвижване. Препоръчва се работата от вкъщи. Може да се канят гости до 5 души. Носенето на маски навсякъде е задължително. Земетресение с магнитуд 7,2 удари североизточната част на Япония. Трусът е усетен в Токио. Не се съобщава за жертви или нанесени материални щети. Японските власти издадоха предупреждение за опасност от цунами в префектура Мияги. Подробностите очаквайте на нашия сайт bntnews.bg. От днес се възстановява у нас движението между станциите Театрална и Хаджи Димитър от третата линия на метрото. Движението до последната метростанция в район Подуяне беше спряно за ремонт на 30 метров участък от релсите, повреден от подпочвени води. 2 месеца бяха необходими, за да се ремонтира трасето, а причините за аварията бяха дъждовете и извънредно високото ниво на подпочвените води в района. Много тегло беше, тъй като постоянно се налагаше да сменявам градския транспорт, за да стигна до Красно село. И сега доволен ли? Значи това е голямо удобство по принцип. И вместо да пътувам, да речем, час и 10-15 минути, аз съм точно за 30 минути там. Редовно го ползвах и ми беше малко неудобно. Сега се радвам, че вече го пускат. Удобно е, всеки ден го ползвам. Всеки ден? Да. А автобусите бяха ли вариант докато не? Не, аз си ходех пеша, обичам да ходя. 2 месеца как ви се струва? Бързо ли го оправиха? Ми бавно, по-скоро бавно. Не трябваше изобщо да стига до тук, според мен. Протоколите в момента са най-сложните в цялата изборна история в България. Това заяви в студиото на Денят започва с Георги Любенов, председателят на информационно обслужване, професор Михаил Константинов. Според него, официалните изборни резултати ще се забавят, защото секционните комисии ще трябва да сумират резултатите от машинния и хартияния вод. Когато една комисия не карате да намери 400 суми, ами тя ще сбърка поне на 10 места. Когато пристигне при нас с грешка в протокола, ние естествено не връщаме да си оправи грешката. И обработката на този сложен протокол ще изисква около 3 пъти повече време от досега. Слушайте внимателно, 3 пъти. Това означава, че в районните комисии обработката ще бъде 2-3 дни поне, а в Централната избирателна комисия 5-6 дни. Официалните резултати ще бъдат много силно забавени. Висшият съдебен съвет избира член от квотата на следователите. За позицията има само един кандидат. По темата включваме Иво Никодимов. Добър ден! Добър ден! Следователите на своя общо събрание избира член на Висшия съдебен съвет от своята квота. Кандидатът е Стефан Петров. Той ще довърши оставащата година и половина от мандата на Евгений Диков, който почина след осложнения от COVID. Стефан Петров вече е бил член на Висшия съдебен съвет, но избран от квотата на Народното събрание в периода от 2007 до 2012 година. Миналата седмица, по време на общото събрание на следователите, пред колегите си той каза, че като член на Висшия съдебен съвет ще положи усилия да убеди законодателя, че трябват законодателни промени, с които да се разшири кръга от престъпления, които следователите да разследват и по този начин да се използва по-пълноценно капацитета на следствието в България. 426 са следователите, които имат право на глас. От тях 391, забележете, са заявили, че ще гласуват електронно, дистанционно през интернет и 266 от тях вече са упражнили своето право на глас, т.е. на изборите за член на Висшия съдебен съвет от квотата на следователите наблюдаваме завидна избирателна активност от над 62%. 35 пък са тези, които ще изберат старият начин на гласуване с хартиена бюлетина. 10 вече са гласували, т.е. малко под 30% избирателна активност. Очевидно, че ползването на високите технологии е доста по-удобно при провеждането на избори. Това е за сега от тук. Дали ще бъде избран Стефан Петров обаче, ще успее ли да събере повече от половината от гласовете на тези, които са гласували, или пък повече ще бъдат въздържалите се, предстои да видим в края на деня. Благодарим ти, Иво Никодимов, за избора на ВСС. А сега към времето. И Ева Кикерезова. Добър ден! Добър ден!
В първия ден от астрономическата пролет започва нова сериозна зимна обстановка. Предупреждение за съществени валежи и от дъжд, и от сняг е обявено в западната половина от страната утре. Обстановката ще се усложни през нощта срещу понеделник, когато в много райони ще се образува снежна покривка, а в Североизточна България и по планинските проходи ще има снежни виелици и условия за преспи и навявания. А подробностите след малко в прогнозата. Благодарим ти, очакваме те след емисията. А в първата събота от Великия пост православната ни църква отбелязва Тодоров ден. В народните представи мнозина наричат празника още Конски Великден, заради състезанията с коне, които се организират в цялата страна. Ще попречат ли ограничителните мерки на спазването на традициите днес? Сега ще ни разкаже Николай Райшинов. Здравей, Ники, и честит празник! Здравей, Илина, честит празник! Като много други неща в страната, COVID-19 спря и конските коши за Тодоров ден. Това обаче не попречи на хората да дойдат тук в една от конните бази край село Ягодово, за да се така полюбуват на конете, да отдадат заслуженото им. Свещеник успя да извърши водосвет за здраве, за да бъде една здрава година, за да бъдат здрави конете, които се оказват изключително добри приятели на много деца, които идват тук за да спортуват. COVID-19 обаче не успя да попречи на това конете да си имат своята празнична прическа. Традицията повелява те да бъдат оседлани и, разбира се, гривата им да бъде сплетена още рано сутринта на Тодоров ден. Коня Принц, който е един от хубавите коне тук, може да се похвали с извършения ритуал за Тодоров ден. Иначе всички си пожелават наистина здрава година, въпреки ограниченията от COVID. Днес тук коши няма да има, няма да има състезания, но за сметка на това ще бъде направен паркур и ще бъдат показани тук част, макар и малка част от конете на манежа зад мен. Честит празник на всички! Православната църква днес отбелязва и паметта и делото на свети Теодор Тирон. Благодарим ти, Ники, за тази информация. Николай Райшинов за Тодоров ден. Вулкан изригна на полуостров в Исландия, югозападно от столицата Рейкявик. Над изригналия вулкан е установена зона, забранена за полети, но въздушният трафик на международното летище не е спрял и е малко вероятно от това да се случи на този етап. Вулканът изригна след серия от слаби земетресения през тази седмица. Изригването не представлява непосредствена заплаха за местното население. Последното изригване в тази част на Исландия е от преди близо 900 години. Има сигнали за бедстващи българи в Исландия, съобщиха от външното ни министерство. Финландците са най-щастливи в света. Защо и как се случва това, се посочва в ежегодния доклад на Световното щастие на ООН. Челните места заемат европейски страни. За четвърта поредна година Финландия е най-щастливата държава. Макар да не показват спонтанни изблици на радост, 5,5 милиона жители на страната оценяват тишината и уединението сред красивата природа. Условията тук са наистина добри. Нямаме хора, живеещи на улицата. Има безработицата, но здравните услуги работят. Бях малко изненадана да чуя, че сме най-щастливите в света, защото не показваме много чувствата си. При формирането на оценката за щастие се вземат предвид показатели като брутен вътрешен продукт, социална подкрепа, лична свобода, нива на корупция. Финландците се радват на високо качество на живот, сигурност и добри обществени услуги. Нивата на бедност и неравенство са ниски. Финландия е малка страна, но когато се каже, че е най-щастливата нация в света, това я прави известна. Осведомеността създава интерес, а интересът създава търсене за туризъм и инвестиции в Финландия и Финландия като работно място. В доклада на ООН се търси отговор на въпроса защо северните страни редовно попадат в челните места по щастие. Оказва се, че ключът е доверието. Доверие между самите хора и доверие в институциите. На финала на емисията остана да ви пожелаем спокойна и топла събота. А още новини може да следите на нашия сайт и на мобилното ни приложение.